Здравейте, казвам се Добри Данков и работя в Института по механика към Българската академия на науките. От 1995 година работя в Института и научните ми интереси са в областта на разредените газове. Разредените газове се характеризират с по-рядко взаимодействие на частиците, при което континуалните модели не работят. Затова аз при моделирането използвам Direct Simulation Monte Carlo метод, който се характеризира с проследяването на положението и скорости на определен брой моделни частици. Работя върху двумерен и тримерен модел на разреден газ между два коаксиални цилиндъра. Основната ми цел е да се види кога двумерният модел работи, кога е необходимо пълно описание с тримерния модел. Перспективите за развитие са в микро- и нанотехнологиите, както в вакуумни системи и в космически технологии.